Не знах, че Слави Клашърс направил напитка. Сега ще го пробваме. Един от три вкуса Клаш Вит Релакс. Или той. Имаме сега напитката на Слави Клашера. Клаш Вит. Витамина вода е. Първото е релакс с хибискус, мангостини и лимонена трева. Нека да пробваме. На здраве с Клашърс. Има вкус на студен чай Fuse Tea. Има такъв вкус на един чай Fuse Tea. Така е. Чакай. Имаше нещо в зъба ми. Да. Ето ще ви кажа Клаш факта. Ето ако искате. Така, чакай. Ето фактовете. Може да пускаш пауза на видеото да го четеш. Да. Мога го намерите в стрелчи навсякъде. Но лава тази е топ 4 напитка любима. Защото тази напитка не е така като на Лава Бер, най-хубавата напитка. Но няма нищо. Топ 4 му се служава второ или бронзов медал за ето този. Че трябва да пробвам и последните два вкуса. Ако искате, напишете в коментарите да ми кажете и вие ли харесвате новите вкусове на Слави Клашърс.